на 28 марта? Шесто държавно първенство по брейк на Българска брейк федерация и съорганизатор Shadows Crew и община Разград. Къде ще се проведе събитието? В Общински културен център от 17 часа са финалите, вход свободен. Заповядайте да погледате малко. Какво могат да очакват зрителите от събитието? Битки едно в едно, шоукейс и крюбатели, които са може би най-интересните и така най-атрактивните. Как могат децата да станат част от Shadows Crew и какво правят те? Най-лесно могат да ни намерят във Facebook и оттам да вземат наши координати или направо да ни пишат. Какво правят децата? Тренират основно. Какво тренират? Брейкденс. Подготовката на едно подобно такова събитие със сигурност не е никак лесна. Кои са вашите партньори през тази година? През тази година за наше щастие спонсорите, които винаги са ни помагали и сътрудниците, тази година отново са на линия. Започваме с община Разград, най-вече в лицето на Катерина Ганева, началник отдел култура, и Златина Здравкова, началник на сектор спорт, които така седят много стабилно за самата кампания. Отделно наши спонсори, така дългогодишни, това са Асотекс, от Горско пиле, Фарматим, Биловет, технически прегледи ТЮВ, Принт Експрес, Емпак. Областната управа тази година също се включи. Туана Комерс, Техноматикс, хотелски комплекс Лес, Радина Василева Даморе и разбира се, имаме си един медиен партньор, който се казва как? Разград Нюз. Макси, ти беше контузена на предишното състезание, сега на линия ли си? Да, точно така. Миналата година претърпях контузия, но вече съм добре. Чувствам се подготвена и с кампаж за най-доброто, ще дам всичко от себе си и така. Представители на колко отбора ще има на турнира? По последна информация ще бъдем около 12 клуба. Това са всички картотекирани клубове към Българска брейк федерация. Разградския клуб Shadow ще се яви с 15 състезателя от категория 6-9 до 19-34. Като цяло категориите какви ще бъдат? 6-9 години, 10-12, 13-15, 16-18, 19-34 и за капак ветерани 35+. Тази година очакват ли се международни съдии на първенството? За съжаление, поради натоварения график международен, тази година изстигнем и състезанието по-рано и съответно нямахме време да подготвим международен съдия. Но съдиите, които ще бъдат на лице, са, мога да кажа, много квалитетни. Състезанието ще бъде ли фактор за класиране на състезатели към националния отбор по брейк? Разбира се, държавното първенство винаги има по-голяма тежест от всеки един турнир и заради това държа поне едно състезание така, от по-голям калибър да бъде в Разград.